Тук съм, тук съм, от тази страна. Но ако вземе още два пастела... Може да вземеш още? Е, как да не може? Как се кажеш, приятели? Аз се казвам Филип и съм на 5. Какво си нарисувал? Съм много нещо, но не няма огромно бъде. Огромно на чудовище някакво ли или е добро животно? Добро животно. Добро. Спасява хората като дълфин. Като дълфин спасява хората? Да, но само че по-голям. Само че по-голям? Да. Дълфин е мой.